Има дати, които се вписват завинаги в летописната книга на всеки народ. Те оставят своите следи в националната памет, разкъсват времето на епохи, извисяват се и проблясват с пламъка на мълни в тъмнината на миналото. 3 март, датата на дълго мечтаната свобода на България, се е превърнала в ден, на който си припомняме дългия път, изминат от нашите предци, за да извоюват най-святото за един народ – свободата. Българските герои, и те имат своите човешки съдби, но в историите им на обикновените хора са вплетени вярата, силата, дългата и упорита борба за освобождение, стремежът към промяна в живота на цяла нация, духът им, прекрояващ картите на мощни империи. 3 март не е обикновен празник. Съдба е, ново начало, свобода. 5 века кръв, 5 века мъка, дори да изрека това не мога. А през този пъкъл ти пеш вървя и оживя. Ах, колко жилав ти излезе, корав, великодушен, чист. Дори и своите главорези в песни увековечи. Дори и на палача ножа направи свят със своята кръв. Народ велик, ти само можеш да издържиш да си такъв. Дори най-черната си мъка и най-чудната красота в така, народ с ръка хилядоръка, ти само можеше така. Ти само можеше, безсмъртна да е кръвта ти с цвят червен, която през безбройни мъртви дойде до мен, възкръсна в мен. Европа, млада и непохитена, четеше своя рицарски роман, когато в зора незазорена загина рицарят Иван Шишман. Европа плачеше за журиета, Европа ръкопляскаше на Бах, а с вълчи вой в тракийските полета вървяха глутниците на Аллах. Когато обкръжена от слугини, тя плуваше в ухолство и разкош, в Солун на пазара за рубини георгите вървяха 5 за грош. Когато тя строеше катедрали и замъци в зимния Балкан, скърбяха тънки липови кавали и плачеха за Алтълма Стоян. Въздигаха се кървави калета, градени с отрязани глави, и всъщност си остана непревзета страната на хайдушките орли. А беше колкото кълпа голяма, широка колкото следа от лъв, но се превърна в страшна вълча яма, покрита с кости и залята с кръв. С кремаклия пушка, с проста сопа, с камък и стрела от бучиниш, дедите ни завъртиха Европа и турците не стигнаха Париж. А в тишината бавно оживяват и те, и вековечната им слава. Замръзнали в портретите си бледни, те, полухора и полулегенди, стоят си тук и прах и слава сбират. Веднъж умрели, вече не умират, веднъж живели, вече не живеят. Не живи хора, мъртва епопея, подяволите, те не са такива, те и до днес в нас живеят живи, апостоли, но незабележими. Под образ нов или под ново име, те и сега за щастие се борят. Да, царщината вече се събори, изпадаха султани и тирани, ала борбата, вечната, остана. Борба за щастие, за красота човешка, борба без кръв, но не по-малко тежка от тяхната. Поклон пред всички правя, пред всеки го от тях цветя оставям. Не пред тях, пред техните портрети, отгдето вече те са слезли светли и тръгнали са през самото време, за да дадат черчите си на мене. Ти все тъй малка си била, но и огромна си, защото побра орловите крила и крачката на своя Ботев. Земя на слънце и на креп, щом нощем те покри тамата, аз тръгвам като дух из теб, подир духа на Караджата. Българио на живи и на мъртви, Българио с безброй баташки и църкви, с гробища и с паметници светли, с този жертвен въздух, който свети над тебе вечно, като вече огън, аз искам да те събера в стих, не мога, аз искам цялата да те прегърна, ръцете ми не стигат, как да върна това, което ти си ми дарила, не мога, и пред братската могила, пред Чипка и пред Вола, коленича, и без да казвам колко те обичам, с една сълза и кървава и страшна, за цялата ти обич се отплащам. Сълза на радост и от скръб проляна, сълза, в която ти си цяла сбрана.
Едно огнище и едно небе, и път на 10 века трънен, тракийска лира, роза и сърце, жълтица, вързана в кърпа, и още стомна с вода мълчана, звезда, угаснала в крина жито, една мечта в юмруче детско свита, молитва тиха, слава върху камък, синджир и счупено крило на птица. И песен, пръсната по нестинарска жар, венец от тръни, майка и светица. Това е моята България. Не съм те никога избирал на земята, родих се просто в теб на юнски ден в зноя. Аз те обичах не защото си богата, а само за това, че си родина моя. И българин съм не заради твоята слава и твоите подвизи и твоята бранна сила, а заради той, че съм безсилен да забравя за ослепелите бойци на Самуила. Да търси който ще в теб сполука бърза, и почести и власт със страст една и съща. Страданието мен по-силно с теб ме свързва и нашата любов в една съдба превръща.